Отиваме на околосветско пътешествие! Не е толкова лесно, колкото вие си мислите. Но не, това е мечта. Имайки предвид моето забързано ежедневие, работата, брандовете. Много бързаш, има го във въпросите. И сега какво да не го кажа? Хайде кажи го. То вече ми мина. Хайде кажи го. Получихме проблясък. Ма дай да го караме по въпросите. Ми карай си го по въпросите. 2 пъти ме спираш. Тук каза всичко. Ти ме спря. Имаме сценарий, по който да се Добре, водиме. нали да пусна? Престани да търпаш върху масата. Ставам, тръгвам, направи ли ти видеото? Аз ще го направя. Сега да видим какво е записва. Ма какво гледаш? Не ме интересува. Аре бе! Най-лесно ми е това, какво си мислиш? Веб, не мога да кажеш всичко тук, където съм записала. Добре. Аз, Миличка, няма как да знам ти какво си написала. Ами аз това ти казвам. И Миличка ще викаш на Веско днеска има рожден ден. Happy birthday to you. Така, пишете честит рожден ден, Веско, в коментарите. Започваме от начало. Идеята да тръгнем на околосветското пътешествие дойде от нас двама ни. На мен ми е малка мечта да обиколя света. И то да го обиколя с половинката ми. Но аз казах, бях малка, си мечтаях за теб. Много мило е, С Веско просто един ден си казахме, добре, ние ще тръгнем на едно околосветско пътешествие преди да имаме деца. Единственият проблем, може би, който идваше, беше от моя страна. Работа, която имам в София, на мен това ми пречи. И аз бих искал да видя света. Няма какво да се време на Иванова. Благодаря много. Винаги, когато отидохме някъде на почивка, било то в Сицилия, някъде другаде по Италия, и други места, аз буквално съм прическата показател, Дора изследователката. Веска като някакъв европейски кон с едни багажи, работи, аз защото няма как в един ден да се снимам само с един аутфит, все пак не съм обикновен турист. А Веска всъщност видя колко съм запалена по това да пътувам. А какво по-хубаво това да виждаш половинката ти по-щастлива от всякога и... Това всъщност даде наклона на нашето пътешествие и Веско от негова страна прави доста жертви. Както са запознати вече от къща на инфлуенсърите, той е с 3 главни действащи бизнеса: логистиката, бранда светилник и бранда стайл пеони. Брандовете е лесно да ги остави, защото не се бъде лесно да ги снимаме, но логистиката я оставяш изцяло на съдружницата. Обичам ви, не ме мразете. И стигаме до момента, в който решихме да тръгнем от Латинска Америка, но за да излезнем от Европа, решихме да минем през Португалия. И така билетите бяха по-евтини. Решихме да тръгнем през Мадейра и след това се пускаме към Доминикана, където вече дори имаме и партньорство с хотел, който хотел нямаме търпение абсолютно никакво да ви го покажем, но повече за партньорствата и това как да пътувате по света почти за без пари, може да видите в нашия Patreon. Може би там идва и следващия въпрос: какъв е бюджета, с който тръгваме? Лошо му. Него просто бюджета, с който тръгваме, е около 100-150 хиляди. 150 хиляди български лева, като в течение на нашето пътуване той постоянно ще се покачва. Това са наши лични спестявания и 2 партньорства, които сме направили. Партньорство няма как да бъдем без тях. Правят го много по-лесно, хора. Важно е да цъкате хайп, да цъкате subscribe бутончето и лайк. За да ни помагате най-малкото да представяме наистина качествено съдържание. Това да обикаля света, да виждаш различните култури. Супер много обогатява човека и аз смятам, че ще се завърнем тук в България много по-красиви, много по-умни, отколкото сме сега. Ще научим английски да говорим повече от перфектно. I can speak English so freely. С какво тръгваме? Как си представяте аз да нося всички куфари, всички чанти, да ги нося 1, 2, 3 почивки подред? Няма проблем. Но 2 години 70 държави. Просто някак си ми идва в повече. И затова решихме да тръгнем с 2 раници. 2 раници, които влизат в размерите на Ryanair, което е малко така Mission Impossible. В следващото видео ще ви покажем абсолютно всичко, което взимаме в тези 2 раници. Като идеята ни е да пазаруваме дрехи от различни култури, като на края на излизане от тези държави просто да предоставяме част от дрехите, които сме си взели на хора. Случайни хора. И това всъщност ще бъде нашата кауза на пътуването ни. Кое е най-важното, което всъщност ще вземем с нас? Най-важният елемент, който ще взема с мен, това е половинката ми. Съм някакъв предмет. За мен най-важното, което ще вземем е техниката ни, но ако случайно някъде ни ограбят, а за мен това просто ще бъде срив в нервната и психическата ми система и няма да го понеса. В следващото видео ще видите как се вакцинираме. Сега може да кажем горе-долу какви ваксини ни трябват. Жълта треска, хепатит А и Б, ХИВ, менингококова, японски
за БИАС и COVID-19. В момента ни остана да се сложим само втората или третата доза на хепатит А и Б. За визите ви споделям ето това приложение, което много ме улесни. Намерих го преди около 3 седмици. Не е платена реклама, просто tips and trick from us to you. Реално си вкарате паспорта какъв ви е, нашия червен български паспорт, къде трябва да пуснем за виза, къде е истинска виза и къде може да си пуснем електронна туристическа виза. Единствените държави, в които всъщност трябва да го направим, това е Барбадос, Куба, в Колумбия. Колумбия, мучачос! Някои хора, които чуят, че отиваме на светско пътешествие, ни питат с круиз. Решихме да не е с круизен кораб, защото е по-така туристически, а по-скоро да сме си истински приключенци. Имахме малко пререкания с вземането на кредитна карта, която всъщност се изисква от повечето рент-а-кар компании, но с 300 зора успяхме всъщност да я вземем. Извадихме си една бяла карта, една кредитна карта. Имаме 2 златни карти на Revolut. Аз като чуя кредит и ми става лошо. Просто не искам да чувам. Затова гледам където може да минем с революцките. От какво се страхуваме най-много преди пътуването? Аз като мъж няма как да не си го помисля. Нали, да не бъдем атакувани, да се опитат да ни ограбят. Не всичко е цветя и рози, имайки предвид обстановките, които навлизат в момента. Все пак в Нигерия са убили съвсем скоро 7000 християни. Примерно още една такава локация, това е Непал, в която в момента и Таити. В момента там в Таити има гражданска война. В Непал също обществото се е вдигнало на бунт и изобщо не са благоприятни за посещение страни. Ако случайно започнат да изкачат точно такива страни, сме хванали последния влак за околосветско пътешествие. Аз също така много се страхувам от тия африкански племена хора, където ще ходиме при тях. Някой нещо да не хване да ни изяде, защото... Преди не изяд, ще направят други неща, но... Също така много се притеснявам да не хванеме малария от някой комар и е... Да. Освен всички скорпиони, стоножки, змии, бръмбари, медузи, акули, китове, които могат да те глътнат. За мен е много голяма мечта да плувам с китове, така че със сигурност няма да ме бъде страх от тях. Аз първо ще се учите всъщност. Ще се учиш да се гмуркаме, да правим фридайвинг на около 15-20 метра дълбочина. За мен това ще бъде доста така голямо предизвикателство, защото аз преди едва няколко години всъщност преодолих страха си. Преодолях страха си. Аз знам 5 езика и тежа 48 кг. Преодолях страха си едва преди няколко години да плувам свободно в вода, без дъно. Така че ще ходим на уроци по това и всъщност вие ще бъдете с нас, защото имам подводна камера. Какво ще ни липсва най-много от България? Семейството. Семейството, да. Семейството и приятелите. Затова се заснема и абсолютно цялото пътешествие. Те ще бъдат с нас, да, но ние няма да бъдем с тях. Кой двамата е по-организиран? Аз съм по-организирана. Аз не, че съм по-неорганизиран, просто деца вика това е моята схема. Какво очакваме това пътешествие да даде като двойка? Да ни споти още повече. Не знам дали има на къде, но факта, че ще бъдем само аз и ти. Ти и аз. И никой друг около нас и света, да, ще бъде нашия дом, е доста ключов. Ние ще се променим, ще се разгърнем. Това са 2-3 години път. По-скоро ще се сработим много добре, ще станем една така доста добре смазана машина. Да. Какво предстои в следващата част? Стига си искала крайно време. Ще видите какво любов му е. Следващата част на подготовката по пътешествието ще видите какви раници сме, как си слагаме ваксините, как си пускаме визите, какво прибираме в раниците си, каква техника ще вземем с нас, как си казваме чао за последно с нашите приятели и нашето семейство. Ще бъдете взети с нас, за да видите всъщност как се подготвя човек 2 години да не бъде на собствена земя. Не забравяйте да цъкнете subscribe бутончето, лайк бутончето и хайп бутончето. И да коментирате каквото ви се коментира, защото в този канал сме свободни да казваме всичко, което ни е на сърце и на душа. Обичате се повече от вчера и не по-малко от утре. Какво мислите за идеята да изберем някой от коментарите на случайен принцип да дойде с нас на някоя дестинация? Това е доста смело. Бързо го обсъдим и след това. Добре. Това ще ги пита. И имаме въпрос към вас. Гледаме като скалата. Нищо няма да питаме, то просто не става така, разбираш ли. Чао и приятен ден на абсолютно всички.